Здравей, ако ме виждаш за пръв път, тази карта е за теб. Мъдрост. Какво означава тази карта? Първо, нека да изясним. Тези карти се касаят до минали животи и прераждания. Какво е интересното в тези карти? Че те ни отговарят за важните неща, които сме запазили от там. Това, което ти излиза е, че ти имаш една дълбока вътрешна мъдрост. В миналите си животи явно си живял достатъчно и си взимал уроците и бележките и съответно в този живот твоето вътрешно усещане за правда, за адекватност, за всичко това, нали, вътрешната ти мъдрост са засилени и реално е хубаво да се вслушваш повече във вътрешния си глас, защото той носи много голяма стойност и много голям смисъл и просто се довери на собствената си вътрешна мъдрост, защото имаш такава, честно казано. Така че, ако такова съдържание ти е полезно или интересно, може да ме последваш. Чао!